Това, че Филип е влогър, който разказва и показва красотите на България, едва ли ще изненада някого. Изумителното е, че лъчезарният мъж не е българин, а белгиец. Това е моето хоби – да пътувам и да търся историята на всеки паметник, всяка забележителност. Паметниците в България ми разказаха много за нейната история. Ако шофирам и видя паметник, винаги спирам и се питам, какво прави този монумент тук? Чета какво е написано – имена, дати. Така се ражда проектът "Това е България", канал в платформата YouTube с кратки филмчета, в които Филип разказва за местата, които е посетил. Заповядайте на едно пътешествие из България. Една от последните негови дестинации е живописното градче Дряново в сърцето на Предбалкана. Този град е родното място на един от емблематичните български строители. Става дума за изкусителния възрожденски гений Кольо Фичето. И ако проследим филмчето на Филип, ще разберем почти всичко за майстора, чието неповторими къщи, църкви и мостове са пръснати из цяла България. Пътувах за Габрово и просто спрях за кратка почивка в Дряново. Разходих се из града и си казах: "Вау, тук има доста интересни неща. Тук е родното място на Кольо Фичето." Аз го знам това име, тъй като съм попадал на много негови сгради и страната. Видеото на Филип става хит не толкова сред чужденците, а точно обратното, сред българите. А хората в Дряново са очаровани. След като пуснахме публикацията на страницата на общината, това стана една така от коментираните теми между хората. Аз, честно казвам, лично за мен най-запомнящо се беше Старата улица, тъй като тя е леко пренебрегната през годините, а всъщност той, когато мина и по нея разказа за всяка една отделна къща, се видя, че всъщност мястото наистина е много интересно и е важна свръзка между моста на Кольо Фичето и централната част. Филип определено не е от онези богати европейци, дошли в България да пилеят парите си. У нас е вече 12 години, има къща в Попово, разчита на скромна пенсия и инвестиции, от които получава допълнителен доход. Обикаля България с непретенциозен стар бус. Ето тук е всичко. Обикновено има матрак, на който спя. Колелото, разбира се. Когато мога, паркирам буса и продължавам с колелото. Така направих в Пловдив. Обиколих региона с колелото. Докато мнозина българи търсят щастието си по широкия свят, белгиецът Филип е намерил своето тук, в България. В интерес на истината, никога не съм усещал Белгия като свой дом. Не харесвам начина на живот там, с целият този стрес. Обществото е претрупано от правила, които трябва да се спазват. Повече отколкото е необходимо. И още нещо. С моите доходи тук мога да живея, а там мога само да оцелявам. Между другото, точно това важи за повече от половината белгийци. Хората работят. Някои се наемат да работят на 2-3 места, само и само да оцелеят. Аз учих за автомеханик. Работех като такъв. Имах дори своя бизнес, но нищо не се получи. Тук в България открих един напълно различен начин на живот. Правя това, което харесвам. Радвам се на всеки ден. Тази зима Филип е решил да прекара студените месеци в Несебър. Ще заснеме и разкаже историята на стария град, но чака идването на пролетта и събуждането на природата.